Вече стартираха строителните дейности. Строителната фирма започна да копае основите на храма, слава Богу. С много затруднения през лятото, но всичко вече е факт и храма до 2 години трябва да е напълно готов. Надявам се на гражданите на град Добрич да продължат да ме подкрепят в кампанията. Тя не е спряла, няма и да спре скоро, докато не съберем пълната сума. Вече знаем, че горе-долу около 600 000 лева ще стигна, за да бъде и обзаведен храма, не само да бъде построен. Имаме горе-долу вече точните цифри. Надявам се, че ще успеем да ги съберем. До момента сме събрали някъде около 57 до 60 000 лева. Не съм 100% сигурен, защото не съм гледал банковата сметка скоро, но така или иначе сме платили за кота 0 да бъде изградена. Договор е разписан на 3 етапа. Първо за кота 0, след това втората част, когато имаме средства за грубия строеж, и третата част вече до окончателното завършване на храма, до акт 19. Добричка фирма, тя е една, Русев строй фирмата. Всички знаят, че тази фирма ще гради храма без никаква печалба. Тяхната печалба фактически ще остане като дарение на храма. Пък тази година сме предвидили с един специален договор, който е изготвен от аудиторска фирма и юрист консулти, един специален договор, с който да върви по всички фирми в град Добрич и в областта. Тези 10% данък, които се приспадат от данък печалба, когато се дари на църква или на някакво друго социално учреждение. И мисля, че по този начин ще успеем да съберем още повече средства за построяването на храма. Благодаря отново на общината, на кмета господин Йордан Йорданов за подкрепата, която ни оказаха, за това, че вярват в мен и в църковното наследство, че ще успеем да реализираме този проект. Благодаря на Варненския Великопреславски митрополит, който също ни подкрепи за построяването на храма, защото имаше колебания по едно време за това нещо дали трябва да се прави, но в крайна сметка, нали, господин Йордан Йорданов успя да издейства все пак този храм да бъде построен, затова съм изключително благодарен.